за който си втува. Готова е с жените от целия свят да връждува. Казва не на хейтъра, който ме критикува. Набита Не имаше влез, тогава ти си млада. Добър вечер. Вие сте... Айде, реши го на две! Малето оставаше. Чакай да се едното е такова, а другото е такова. Което си сбешваш? Добре. Има това. От тебе това. Трябва да го обуем. Ами се може и да става. Дами и господа, фенове на Фейсбук, представям ви Наталия. 2 часа снимки с тия токчета, аз не мога вече. Това отговаря ли на истината? Ко? Не. Мога вече. Само я погледнете. Жалка му работа. Това е нашия млад меринджер 2. Чакай сега. Чакай, тебе не те интересува, господин млад меринджер 24 часа педалярки. Ако ти постигнеш, още ще видиш. 24 часа. Не ми пука. Ще чупиш и този телевизор. Ей, виж какво ще ти кажа. С телевизор няма да му плашиш. И докато репортерът Да. Млад меринджер се каза. Мамайка. До вечер ще го видите това във Фейсбук. Вие го гледате, де? Сега не цнете тук харесвам, тук сподели. Чай, че искам май да ме ритни. И... споделите една много. И така. Гледат навсякъде. Взеха парите, идим да ги няма, главата ме заболя. Тия Леле, как ме заболя главата. Тия брамчалки, яки от малки, знаят цялата игра. Грабнах дърво. В един момент картинката се влуши и Ромката реши да изключи телевизор. Натали, колко харесвани ще направим? Милиони, милиарди, примерно. Колко меринджери ще го харесат? Много! Ама млади или стари? От всичко по много. Айде ще го спираме, че да не разберат хората къде живееш.